Занимавам се с блокчейн от известно време. Това, което мога да направя като дисклеймер, понеже всички го направих, аз съм програмист, не съм юрист. Значи, всички разбрахте какво е блокчейна в общи линии. Аз благодаря, че свържа точките. Какво е реално ICO-то? ICO-то е първично предлагане на нещо като първично предлагане на токени, само че реално моделът на IPO-то е обърнат. Всичко се финансира с криптовалути преди реализирането на самия проект. Самата реализация става, всеки проект първоначално си прави своят white paper, представя го пред света, съответно дали се харесва или не, и хората започват да инвестират в него, като съответно с криптовалутите си купуват съответните токени, а тези токени се изпращат, ако може да се нарече, изпращане, с вече споменатите смарт контракти. Това са 10 въпроса, които нашето ICO, когато го създавахме, ние ги задавахме към доста голям брой адвокати в България и извън. Значи, първото нещо беше дали има някаква регулация в България. Регулация в България няма. Наскоро излезе становище от нашата комисия, което е преведено от становището от ЕСМА, което ще видите след малко на следващия линк. След това ще предоставя линковете в групата. Няма съответната регулация за ICO. Всеки може да направи ICO в България, но има съответно частни закони, които попадат и трябва да се спазват. В Европейския съюз е също, както казахме. Има някои държави в Европейския съюз, които обаче третират ICO-то по малко по-различен начин. Първото нещо, което задохме след това, беше реално в България да го правим, понеже много от ICO-та, които са български, се направиха в Естония и имахме варианта да го направим в Естония, но реално предпоставките да го направим в Естония или тук няма някаква разлика. В Германия наскоро излязоха с новости, че криптовалутите и ICO-та се приемат от тяхната държава и съответно вече се изготвят регулации за тях. Какво трябва да гледаме, когато правим своето ICO? Значи, KYC процедурата, която трябва да спазваме, това е против закона за против изпиране на пари. Това е нещо, което до сега са засегнано. Реално това се случва с разни сервиси, които вече ги има в блокчейна, в самата технология, които верифицират дадените адреси, че този адрес е заедно с личната карта и съответния документ на лицето, което го използва, и на моя адрес е верифициран с моята лична карта и се знае съответния контрагент кой е. Тези сервиси в момента навлизат, както и в момента, когато си създадете сметка в борса, най-малкото, което ви искате, телефонния номер, за да мога да ви верифицирам чрез него, че вие сте човека с тази сметка. Има няколко неща, които трябва да се има предвид. Когато създадете своят токен, токенът може да е utility или нещо като стока, след малко ще ви обясня. Или вече като финансов инструмент, като акция. Каква трябва да е KYC процедурата? KYC процедурата е дали чрез някой сервис, който да е third party, трето лице, да верифицира съответната страна, която преди да ви преведе криптовалутите, че вашия смарт контракт да ги обработи,
да утилизира вече лицето. В България може да се регистрирате като администратор на лични данни и съответно вие може да събирате данните на хората, които ви превеждат криптовалути, но това адресът на адреса може да не е свързан с тях. Какви са отговорностите? Трябва да пазим данните на клиентите ни криптирани на сигурно място. Трябва да гарантираме процеса на изплащането на токените, понеже в много случаи, както се е засегнато от ESMA, че се превеждат криптовалути към дадени адреси и съответно няма ответна страна. Както всяка среда, която е в интернет, трябва да има terms and conditions, правилата, които за използването на сайта, за използването на смарт контракти и всичко, както трябва да се случва в процеса. Опа. Utility token, това е токен, който е вътре в екосистемата на самата платформа, която ще се разработи. Този токен, съответно, вие ще му правите оценка или си нямате фирма, която да направи оценка. Правилно няма търне. Но ще се случи с лапта повече. Батерията може да има. Батерия може. Мога и без съпредната си. Толкова насвърнен, това е толкова, на който е вътре в циркулацията на екосистема. Когато толкова насвърнен вече започва да чрез него да давате дивиденд или каквото и да е право на глас, това вече вас ви прави акция. Написал съм в презентацията, това ще ви пати, има на американското правителство един SEC Holy Test се казва. Той много добре разписва кой токън е security, кой е utility токън. Съответно най-добрият случай вашия токън е utility. Security токън, да вече казвам въпроса. Ако вашия токън е security, има един голям проблем в момента, че съответно това е финансов инструмент, финансовите комисии не могат да ви издадат лиценз за такова нещо, понеже не е регулирано по финансов инструмент. И е един такъв магиозен цикъл, така че ви предлагам да ми бягат. Дължим ли таксите? Данъци? Да, дължим. Който отново няма. Данъците... Кое дължим данъци? Върху стоеността на токените ли? Не, значи дължим данъци най-малко данък печалба, понеже ние от продажбата на токените реализираме някакъв печалба с криптовалута. Може да изчитаме като печалба? Ами ние изчитаме като стока, понеже за момента криптовалута и токените общо мнение е, че това е стока и купите продажбата на стока се облагаме с облагаме с отдална качава. Тоест, примерно, ако говорим за България, 10% е директно за мен. Да. И цената би била нула, обръчаваме. Ами... Надолжаваме. Цената на токена се определя съответно в криптовалута. Примерно, срещу етера, срещу биткоина, вие си определяте, че срещу един етер, съответния клиент получава това е индивидуално с всяко ICO, ти го решава по различен начин. Всички са мисли как ще се... Съдът ми е, ако аз съм ICO-то и емитирам токъни, за мен цената първоначалната е 0 и всичко е печалба, което ще придоби, например, ако набирам 10 милиона, това е чиста печалба, не? Не, ако има да, за каквото е... Най-малкото за създаването на самата платформа, самия смарт контракт, такъв заплат и такъв разходи за помещения. Те ще минат като общите разходи, нали? Да. Но да, реално стоеността за създаването на токена, понеже създаването на токена, в крайна сметка токена е
парче код. Парчето код, дали, дали ще си го направиш собствено, ще не да се слоя нищо, може да е 0, може и да е 1000 долара. Проблема ти знае някой. Да. И де факт събираме 20 000 лева от ICO-то, приспадаме си после дали създаване, останалото 10%. Да. Независимо, че не са похарчени, си стоят. Помец. Има ли... Само бъде похарчен. Похарчен само половинка, е само не. Освен ако не ги отшвърляш като стока. Защо ти ги бъдеш, това не трябва да ги отшвърляш? Те първоначално се отшвърляш. Те първоначално как може да се използва на парите след тази? Това вече е много интересен въпрос. В момента, в който кървиме всички тези етери, биткоини и крипто, които се намалят на общата, да повторя ли? Да, значи, в момента, в който кървиме всички тези криптовалути, които са ни преведени от ICO-то и ние сме издали токените вече към съответните контрагенти, след спокойно може да, след като съществуват всички тези транзакции, защото не защото къде е рано, това са покупки и продажби. Базовото е това. Осъществява се, дали криптовалутите, които сте насъбали по фирмания си wallet, фирмата си сметка, трябва да кажем, ще се преведат към някоя борса и от борсата ще се придобият към дружеството. Или пък има варианти, вече има някакво учени фирма в България и в София, които работят с криптовалути. Тези криптовалути, които са на събрани, може да ги изпадете към тях и съответно те ги издават фиатни пари и с благодарното да си ги осъществите. И ако имате някакви въпроси, мога да отговоря на тях. Искам само да отбележа, преди да продължим с следващия участник, че събитието е планирано до 9 часа и ще приключи в 9. А сега е време за следващия ми участник. На въпроса как ще обясниш на марсианец с какво се занимаваш, той отговаря така. Ще му кажа, че правя така, че повече хора да могат да му обяснят с какво се занимават. Един по-различен и интересен поглед на темата фиатни пари срещу криптовалути.